култура, градът на първия български просветител Климент Охридски се радва днес на политическа и духовна свобода. Там, дето през векове на робство е звучала хубава и чиста българска реч, сега живеят свободни българи под свободно българско небе. Прочутият хилядогодишен чинар, свидетел на величие и покруса и на славно българско минало. Приказно идилични са старите къщи в чист български стил. Не напомнят ли те улиците в китните наши градове от Средногорието? Старинната църква Света София, построена от цар Самуил. Тя не е само Божий храм, а и хранилище на националност и вяра, които са били будни през много векове на тъмно робство. Като страж на българщината, тази черква е жив символ на несломимия български дух. 7 века